Приказката Лисица и вълк. Страшно изгладняла лисицата, завтекла се по пътя и все се оглеждала. Няма ли някъде нещо за хапване? Изведнъж видяла, селянин кара шейна с риба. Няма да е зле рибки да си похапна, помислила си лисицата. Изтичала тя напред, легнала на пътя, простряла опашката си на снега, изопнала краката, притаила дъх, все едно, че е умряла. Приближил селянинът. Гледа лисицата и си дума. Славна яка ще стане за шубата на моята булка. Уловил той лисицата за опашката, хвърлил я в шейната, покрил я с рогозка и тръгнал близо до коня. А Лисана направила дупка на шейната и взела да хвърля рибите през нея. Рибка подир рибка, изхвърлила целия товар и тихичко се смъкнала от шейната. Стигнал селянинът вкъщи. Гледа, в шейната няма ни яка, ни риба. Промъкнала Лисана рибите в своята барлога и взела да ги яде. Изведнъж гледа насреща и вълчо. От глад кожа и кости станал. Здравей, кумичке, какво ядеш? Рибки, кумчо. Дай ми поне една рибка. Как не? Я си отвори устата. Гледай го ти, хитрец. Аз да ловя риба, а той да лапа. Дай ми поне една главица, кумичке. И опашчица няма да ти дам, кумчо. Налови си сам и яж до насита. Ами, как налови толкова риба? Покажи ми. Иди на реката, пробий дупка в леда, пъхни си опашката, кликни отгоре и думай: ловете се рибки, големи и малки, и рибките ще се наловят. Пробил вълкът дупка в леда, пъхнал опашката си, седнал и бърбори: ловете се рибки, големи и все по-големи. Дотичала Лисана, почнала да се върти наоколо и да говори: замръзвай, замръзвай, вълче опашко. Какво каза, кумичке? Запитал вълкът. Същото, каквото и ти, кумчо. Ловете се рибки, големи и малки. И продължил вълкът да седи на леда и да повтаря своите думи, а Лисана тичала наоколо и мърморела. Не е ли вече време да измъкна опашката си, кумичке? Запитал вълкът. Още не е, кумчо. Ще ти кажа, когато стане време, отвърнала лисицата. И пак вълкът седял на леда и нареждал, а Лисана тичала наоколо и мърморела. Видяла тя, че дупката замръзнала хубаво и рекла: хайде, измъкни си опашката, кумчо. Задърпал вълкът на празно. Видиш ли колко си лаком? Укорявала го Лисана. Все думаше: ловете се рибки, големи и по-големи, а сега не можеш да ги измъкнеш. Почакай, ще ти помогна.
Изтичала Лисана в село и взела да вика под прозорците: „Тичайте на реката да убиете вълка! Замръзнал е на леда!“ Тичат селяните на реката. Кой сбрадва, кой свила. Видял вълкът, че лошо го чака. Задърпал с все сила, откъснал опашката си и търтил без опашка, където му видят очите. А Лисана завикала подир него: „Върни се, кумчо! Рибите забрави!“